пак оттам ще започнем и ще продължим в другата посока. Ела, че ти изгорях на това слънце, ела. Те ме знаят, аз съм нисък, добре, че е камерата, правим 2 метра. Здравейте, добре сте седнали, опитахте ли? Ой, цеченото, ко правише? О, дишам, направо ми кажа. Здравейте, ето ви едно микрофонче и на вас. Радвам се, че сте тук. Ще започнем от тези читалища. Най-важното е, че не е само едно. Тази година, понеже, както знаем, почна зле с много слана и градушки, поради тази причина от 6-7 читалища наведнъж имаме. И тази кулинарна ферия, която виждаш тук, е направена от тях. Добър ден! Кой ще говори? Кой ще говори? Здравейте, като първа маса. Искаме да ви поздравим с добре дошли. 6 читалища сме от селата Соболено, Шишковци, Горна Гранищица, Николичевци, Жилинци. Така че цялото протежение са нашите кулинарни кушения, които сме ви приготвили. Ябаници, погачи, зелнанци, штруди, баклави, всичко с череша. Чакай бе, зелник с череша. Точно така. А зелен ли има вътре или череша? Череша. И му викаме зелник? Да. А после аз съм бил постоянно. Така че приятелките от Жаво Гъст ще ги представят зелни. Добре, сега. Шеф, кое не си опитвал от всичко това? Трябва да продължаваме. Дай. Аз имам въпрос. Най-добре си казвате да рецепта. Опирам като гача. Значи, ще опитаме от това и това. Раздиви. Сега, къде ли отиде други шеф? Баница с черешата съм ял. Баница. Значи, стой. Сицилопираната не е ял, дай да му дадем не. Дали ще призная кой е сиропа? Сицили сни. Добре, а това какво е, момичета? Това какво е? И това е сиропиран сладки с череши. Аз вчера се опитах да разбера, има ли някакво солено ястие с череши? По принцип има. Аз съм ще правя едно солено ястие на сърдата. Аз сега яш. Малко хора знаят, че Истанбул е най-древната България на античните. Римляните череш се яли с салата с солено. Слагали са, казва се гаро. Това е един рибен ферментирана риба, която дава много сол или азиатска кръв с сол. И аз сега на теб ти дам да опишеш, защото по-добре да се говори. Така, ние отиваме да видим какво се направи животът. Вие опитате как ще видя животът хора. Тук си е една любима шефка на читалищата, една обича да говори за живото, хора на край. Това е маймунска сесица. Даваше и не спира, не спира. Така, заповядай, разкажи ми точно какво си направила. Ами, аз искам да кажа, че ние сме, нашето село е известно с зелника и сме направили, разбира се, зелник, но е без череши, но имаме пак баница с сирене и череши, имаме тиквеник с череши и тиква, череши и орехи имаме руло и да изчакаме шефовете да дойдат. Това ми е интересно. Пресни череши и сирене. Разцепена с сиренето вътре. Аз сега ще опитам да видим пресна череша с сирене. Това, което ти казва, да има тук е с сирене. Ма не таяждай! Знаеш колко ни чакат?
Ой, там нагоре.